Искате промяна, но още не сте готови за скалпела? Има и друг начин. Radies е течен лифтинг с принцовка. Това е инжекционен продукт, който съдържа микросфери от калциев хидроксиапатит, които се срещат естествено и в нашите собствени тела. Те стимулират производството на колаген и еластин в дългосрочен план. Инжектирайки продукта, първоначално се възстановяват загубеният обем, като вашият лекар може да моделира и да подчертае желаните от вас черти – скули, слепоочна област, линия на челюстта и да възвърне V-образната форма на лицето. С течение на времето, калциевият хидроксиапатит стимулира вашият естествен колаген и еластин, като позволява на кожата ви да произвежда повече от тези компоненти. Те формират стабилна мрежа, която води до запълването и изглаждането на бръчците и кожните неравности. Тези процеси водят до едно видимо подмладяване и лифтиране на лицето. Ефектът може да трае от 18 месеца до 2 години, като освен за лицето е подходящ и за кожата на врата, ръцете и някои зони на тялото. Това е безопасен продукт, тъй като се съдържат вещества, които естествено се срещат в нашия организъм. Само след 45 минути ще постигнете външен вид, достоен за възхищение.